Брат, вие сте престай нов канал на Брат Скопюри. Какво става, чичи? Аз съм много, това е брат ми Преста и добре дошли в нашия канал. Днеска ще си говорим за матча, който ще бъде този уикенд, който ще бъде Езил Адесanya срещу Алекс Перейра. Опа. Матчето убива. Езил Адесanya срещу Шон Стрикланд, the American fucking psychopath. Точно така, но преди да продължим, може да се абонирате за нашия канал, също може да последвате нашите Instagram акаунти и да закупите някои от най-яките шапки тениски на планетата Земя от нашия уебсайт scorpiowear.com. Както виждате, аз съм в момента с тениска на Adesanya, The Last Airbender. Еми вече да. Та, малко рекап, какво се случва от назад на лента, като върнем. Адесanya... Докъде назад? Брат... До последната битка на Adesanya. Това не е много назад, това е в момента. Adesanya е бил кикбоксър майна, отдалеч назад му да тръгнем. Adesanya е бил много добър кикбоксер, мисля, че рекорда му е бил някъде към 70 и нещо победи. Имаме някъде към 4-5 загуби, обаче е решил, след като Алекс Перейра го нокаутира един път и го би два пъти, той решил да се махне от кикбокса и да започне кариера с MMA. Беше undefeated и беше станал шампион. Много хубави битки, много хубави хайлайти имаше. Първо май беше бил с брутална битка Кевин Гастлън за интерим титлата. След това Робърт Уитекър, след Уитекър Бромеро, Пауло Коста. Кой беше това? Не ги помня, не мога да ги изредят всичките. След Пауло Коста... Да лафим за последните една-две битки макс, брат. Не да му лафим за цялата кариера. Брат, набързо ще ги споменем. Да. Първата загуба на Adesanya беше горе-долу срещу Блахович. След това се върна. Къде се върна? В middleweight дивизията, защото той се опита да стане двоен шампион. Но не му се получи. За съжаление. И последния мач игра с Перейра, в който успя да го нокаутира по невероятен начин, който ме инспирира да направя тази невероятна тениска, която може да закупите от нашия вебсайт scorpiowear.com. И какво стана след това? Adesanya не се е бил тогава. Да. Перейра игра с Ян Блахович. Да. Успя да го бие. Той сега ще се бие за титлата в горната дивизия. Това не е сигурно. Сигурно е. Брат, просто трябва да го подпишат, обаче един вид вече е сигурно, брат. Те просто чакат Ири Прохаска да подпише. Между другото с него ситуацията е много интересна. Алекс Перейра ще се бие с Ири Прохаска, те просто чакат да стане матч там. Интересното нещо с Ири Прохаска, къде ти лафи, брат. По едно време много следях това и осада в уебсайта си пишат кой колко го тестват, брат. Adesanya, понеже има огромна гнусна геномастия, него са го тествали до средата на миналата година, някъде го бяха тествали, брат, 3 пъти. Цялата година. Джон Джонс, той кога се би? Не знам, с Сирил Ган се би последно. Така, преди това, преди битката му го бяха тествали 3 пъти последната година. Беше тестван 3 пъти. За какво? Не го се го фащаме, нека да не са. Именно, 3 пъти е нищо, брат. Колко пъти бяха тествали Ири Прохаска, брат? Един. Не. Колко? 36 пъти, някакво е такова за няколко месеца, брат. Буквално всяка седмица го бяха тествали редовно. И това беше малко... Това е тъпо, брат, защото така сеща се, примерно ти спиш нещо, свършиш с тренировка, възстановяваш се, идват и ти казват, изведнъж ще ти влизат в стаята. Да, досадно е. Да ти правим тест, то мина един час, който ти може да правиш нещо друго. Да, досадно е. Интересното нещо, което ми минаваше през ума, беше тази травма, която Ири Прохаска беше... Не знам. Не знам точно какво беше. Бяха обяснили на зрителите като нас беше, че тази травма му се е получила, докато той е тренирал с Шон Стрикланд, брат. И получила някаква травма, изкарали са му рамото и някакви умници от залата са решили, чакай, аз тук знам какво правя, брат, и са му наебали яко цялото рамо, брат, и е станал компот. Нищо да е сега, нали ще се връща. Брат, аз си мисля... Даже май повече от година не игра, май. Да, мисля си след всичките тия тестове, дали някой от всичките не е попнал, брат, и да не е бил позитивен.
и да са решили да изтърсят това нещо с работа. Брат, това са много конспирации. Всичко може, брат. Да, бе, Толкова така е. попне, те ще кажат, брат, нали се сещаш? Няма да остане скрито. Не, брат. Остават си супер много неща скрити. Не знам, брат, може. И USADA е супер шейди компания, брат. След тази Те мания, работят тази за сага. UFC това. Дай да лафим за евент. Добре, за евента, както казахме, Адесания последните му две битки бяха срещу Алекс Перейра. UFC-то решиха да вкарат криптонита от кикбокса в UFC. Той успя да нокаутира Адесания първия път и втората им битка в MMA Адесания успя да нокаутира обратно Алекс Перейра. He doesn't keep scores, he settled them. Не искаше да направят още един рематч, който много вероятно ще се случи, ако евентуално Няма Алекс как, Перейра... брат. Брат, ако Алекс Перейра стане шампион в горната категория, да стане... И да падне, брат, той, ако падне според мен, пак може да се върне. Middleweight. Да, бе, брат, Аз не смятам, че Алекс Перейра иска да се връща в middleweight вече. Аз смятам. За какво ще му в дивизия, брат? Защото да не сваля. Според мен той сваляше само за да се бие с Адесания. Брат, той винаги игра тази категория, не знаеш. И в горе. Да, винаги обаче говори качи категория. Да. И стана шампион. Той е много тежък, брат. Той реално е heavyweight. Да, ама мен не ми хареса как игра срещу Ян. Сякаш middleweight по-му върви. Не знам, вземеме. Да. Ние за една битка сме го видяли, да сега ще видим. Ама не ти хареса как се представи с Ян заради високата надморска височина? Не, брат, не заради това. Брат, супер много се измориха. Не заради това, брат. Защо не ти хареса? Просто защото беше по-тежък и по-бавен. Според мен беше по-бавен, защото беше по-изморен. Да, не, защото беше по-тежък. Да, според мен... Началото изморен ли беше? Като почва първите 5 минути. Как бях първите 5 минути? Добре, върху него и се тая. Не се тая. Брат, не беше изморен. Това е цялата игра, брат. Това е абсолютно всичко, където че не е изморен. Според мен може да го е прикривал. Идеята ми е, ако ще имат трилогия Адесания и Перейра, тя ще бъде според мен в Light Heavyweight. Много се надявам Алекс Перейра или Прохаска, това ще е брутален мач, брат. Надявам се Алекс Перейра да бие или Прохаска, след това Адесания да качи горната категория и там да си довърши трилогията. Да, това ще е яко да се бият на Light Heavyweight Адесания. Това ще е най-бруталната трилогия, брат. В съвременното UFC. За Шон Стрикленд какво може да кажем? Той е имал много брутално детство. Ще е малко психо. Супер психо е, брат. Значи баща му е бил някакъв гнусен алкохолик, където е пребил цялото си семейство. Той не е имал друго спасение, освен ММА залата и като цяло, ако не е била тя, най-вероятно той ще да е в някой затвор и да бърка някакви наркотици, брат, да ги продава на затворниците. Знаеш какво знам? Това трябва да, според мен да отбележим, че Дуплесис... Дрикс Дуплеси. Дуплеси, да. Че би Уиткър. Да. И логично беше той да се би с Адесания. Да, точно така. Обаче някаква травма имал и не може. И затова отпада. Да, филма е... Затова Адесания ще се бие с Шон Стрикленд. Той какъв е? 5 или е Стрикленд? Да я знам. Горе-долу мисля, че е 6-5 нещо такова. Адесания, Перейра. Никакъв шанс да ги знам, брат. Така с горе-долу Адесания, Перейра, Дуплесис... Перейра не е тази дивизия вече, те са го махнали от ранкингите в него. Аз не мисля. Адесания, Перейра, Дуплесис, Уиткър и примерно Ветори и Шон Стрикленд. И там Коста вече. Той всичко е последно. Мисля, че срещу някакъв азербайджанец какъв беше, брат. Някакъв дагестанец. Не, Били го? Би го, да. Да, би го аз като гледах битката не мислех, че падна Ветори. Аз не гледах толкова съсредоточено. Шон Стрикленд ще се бие точно защото Дрикс Дуплеси няма да се бие. Според мен UFC-то правят това нещо за супер много от звездите си, карат опонентите им да се бият на short notice. Как се казва това? Кратък период. Да, точно така. Дрикс Дуплеси беше влязъл да се бие с Уиткър, с инджури вече. Той имаше някаква травма. След битката на него му трябваше първо известно време да се възстанови от тази травма. Второ, за най-голямата му битка в кариерата най-вероятно ще му трябва известно време да се подготви. Да бе, със сигурност за Адесания няма как. И ще се бият на всичко отгоре в Австралия, така че ще има време и за път, а той буквално имаше 2 месеца. И това нямаше как да се случи. UFC-то просто искаха да го принудат да се бие извън неговите перфектни условия. И заради това да падне. Така бях направили с Витори, така бях направили и с Алджимен Стърлинг срещу Шон Омали, брат. Що е?
Стърлинг искаше по-рано да се бие, брат. Не, брат, Стърлинг не искаше да се бие и UFC го принудиха. Даже беше казал на Омали, какво ще кажеш за, примерно, юли, нещо такова. Примерно ти казвам, те август май се биха. И Омали му вика, не, нещо не съм готов или нещо. Това беше миналата година, брат. Това ставаше въпрос. Не, бе, това беше, брат. Не, брат, преди Алджимейн Стърлинг да се бие... Да, точно така. Да, и тогава Омали не искаше да се бие. След това Стърлинг се би 5 рунда с Сехудо и Омали влезе в ринга и почна да говори You better get ready to cut weight. Това почна да му го спами, брат. You better get ready to cut weight. Света, брат. Добре. Да. Юсто го правят това много. Дуплеси, според мен постъпи умно, не взе битката и много се зарадвах, брат, че Шон Стрикъл ще се бие с Адесаня, защото на предната пресконференция той го изнасили, брат, той е направо... Да, много е баваш. Цяло, 100% аз чакам четвъртъка, брат. Чакам им пресконференция. Аз гледах на Адесаня някакво интервю, не го изгледах цялото, защото сега си пусна филм за него. И там лафеше как преди тази пресконференция с Шон Стрикълд, нещо Шон му е казвал, нали, много си добър, нещо му е лафил все някакви готини работи. Все едно, че ще го бие, че да не го бие много или нещо такова. Вика на пресконференцията ми, вика, ай нали там му вика да стане, че е готов да се бие. И той вика, аз знам, че няма, защото той ми лафи едно преди това, на пресконференцията друго ми лафи. Да, според мен... Това го има behind the scenes. Не, според мен, брат, Шон Стрикълд може лице в лице, брат. Първо, на пресконференцията очевидно, че всичко ще е инфлейтнато, брат. Просто ти казвам, че преди пресконференцията му скефил нещо, му лафи му някакви работи. Той се е готвил, брат, 100% се е готвил да го унижи преди това. Да, мой да му да е бил. Да се готви. Ти го се, брат, според мен на момента, брат. Мислиш ли? Да. Според мен малко или много, брат, той още почва пресконференцията и се изправя, брат, и почва да говори през всичките. I just wanna here's the thing, you guys. Да, почва да го каже. Да, бе, ама според мен си имал ум, че като излезе на първата му пресконференция, брат, ще трябва да покаже нещо. Да лафим прогнози. Добре, очевидно, че и двамата мислим и всички мислят, че Адесаня ще бие Шон Стрикълд като цяло. Не е очевидно, брат. Според мен е много очевидно. Не мислиш, че Шон ще бие? Не мисля, че Шон ще бие, брат. Искам той да бие, ама не мисля, че ще бие. Добре. Значи, според мен има шанс, има някакъв малък шанс, ама не виждам как. И аз не виждам. Може да стане Шон Стрикълд най-добре, брат, да се зареди с банановите обелки, да ги хвърля по Адесаня, за да се надява той да се подхлъсне някъде и си нокаутира като падне. Някакъв лъки шот, брат, ама той даже според мен има нокаутиращата сила, просто сякаш не удря, не вкарва всеки път. Примерно не вкарва цялото тяло като удря, брат ми така само пуска отнапред ръцете се. Да, да му гледах една битка срещу един, как? Абус Магомедов? Не срещу това последния. Срещу един... Арнолд Алън? Да, срещу него го гледах. Да. Той така го би, брат. Той не вкарва... Не вкарва рамото, ама има много сила, брат. Да. В същото време, има е бърз удара. За бърз не знам. Да, в смисъл сравнително добре беше. Прав е най-бързия. Да, и бие някакви куршета, мисъл не заляга нещо, така да ги бие. Така ги бие. Така, цък. Така, бум. Да, с този гад. Не, той е малко такъв мейведерски гад, брат. Ама... Да, той му е точно такъв. Знаеш ли? Ама някой път му е така. Брат, Шон Стрикълд има най-висок процент защитени блокирани удари. Той им чувства, че ги блокира с тялото, брат. Да, с рамото, като цяло блокира ги с ръцете. Филма е, че Шон Стрикълд супер много блокира много удари с ръцете, брат. Перера го експлоатира това много добре. Просто реаква на всеки удар. Именно Адесаня е най-добрият финтьор, брат. Да, бе. Адесаня финтира така, като направи няколко пъти, брат, това ще бейтне супер много реакция. Аз мисля, че Адесаня ще го нокаутира, брат. Кой рунд? Втори рунд си мисля, в принцип, ама... Аз мисля, че ще е трети, брат. Мисля, че ще е трети, защото... Трябва да помисля. Ако си гледа други битки на Шон Стрикълд... Той първи може да е, брат.
Знаеш, той не мисля, че ще е първи. Защото Шон Стрикланд, ако си му гледал другите битки, той сякаш започва битките много насрано. Да, сякаш винаги да. Почва с идеята Винаги, да не го нокаутират, брат. И Да, винаги това, че е супер депасивен, сякаш. а Десайне просто ще седи, ще му мята някакви ритници в краката, които той не ги блокира. Мислим, че Адесайне ще би определено. Значи фентовете ще предизвикат доста голяма реакция от Шон Стрикланд. Виждам как с левия хук, подобно на Алекс Перейра, може да го бие. Според мен, знаеш какво беше казал? Аз мисля някакво маваш. Според мен ще го цъка отдалече с ръце, с крака. Шон ще се опита да скъсима Адесайне, да си го представям как на клетката се движи. Абе, просто не знам как Шон ще бие. В смисъл, краката не му са по-добри. Това да оттам да почнем от нещо, което със сигурност не е. Той не мята никакви крака. Да, боксинг. Има някакъв боксинг, ама то му е по-волен. Адесайне има най-много проблеми с правите. Перейра му вкарваше много хубави прави. Тори само в прави не го успяваше да му вкарва. Уиткър, да, Уиткър много хубаво и той с правите според мен го би. Ама нали. Да го боря, ама аз не вярвам, че ще го боря Стрикланд, брат. Да, брат. Най-много някакъв клинч, Стрикланд да му тръгне нещо с ръцете, да го фане. Ма не знам как ще го фане. Първото да кажем, че го фане. За ритниците, последната битка Абус Магомедов, брат, имаше доста успех с ритниците в първия рунд, преди да се измори. Брат, той беше мисъл много добре почнал, ама просто той влагаше всичко във всеки удар. Всеки ритник влагаше много сила, брат. Да, брат, и не беше готов за 5 рунда и втория рунд вече не можеше... Той не можеше да се пази. Да, той се предаде. Филма е, че Шон Стрикланд случвало му се да тейкдаун на някой, обаче те веднага се изправя след това. Пък Адесайне е много добър в това. Просто... Да бе, аз за борба изобщо не мисля, че ще се стигне до там по принцип. Аз знаеш какво мисля? Знаеш ли що? Адесайне, знаеш какво беше казал? Той толкова подценява Шон Стрикланд, брат, той си беше казал, искам да направя submission в кариерата си. И смята, че Шон Стрикланд може да е човека, срещу който Шон Стрикланд ще направи submission. Значи той най-вероятно с удари ще го свали на земята и ще опита с някакъв rear naked choke да го... Аз не мисля, че просто така си лафи. Да бе, той е да много лафи. Ян викаше срещу Перейра, ще се пробвам да се страйквам. Това беше супер умно, брат. Ще се пробвам да се страйквам. Ето просто, аз не мисля, че Перейра му повярвал сеща се. Цяло не го очакваше първия тейкдаун, според мен. Чай да се доизкаже. Вика, ще го страйквам първи рунд, искам да видя, ако не може, тогава ще го боря. Искам да го бия, защото нали, той е страйкър. И почва рунда и веднага за тейкдаун. Супер умно, брат. Шон Стрикланд така трябваше да направи срещу Перейра. Ама той, ако не беше решил да тейкдауне Перейра, брат, съмнявам се, може да се научи от грешките си. Може да се научи от грешките си и това да е първото нещо, което да направи срещу Адесайне, ама някакси не го виждам. The fucking man dance, man! The fucking man dance! Той си има подкаст, така му се казва. Шон Стрикланд? Да. Има подкаст, подкаст, брат. Кога? Да, знам, от някъде месец. То всеки има вече, то ние имаме, брат. Горе-долу, брат. Може да последвате нашия подкаст, братите Скорпиони, да се абонирате, да харесате, да споделите, да коментирате. И? Цяло, мисля, че е горе-долу това маняци, Адесайне много вероятно да бие Шон Стрикланд. Как Стрикланд може да бие Адесайне според тебе? Дай да кажем някакви евентуални прогнози. Нали това те питам? Добре, аз казвам... Вем сърти, трети, четвърти Адесайне. Да бе, аз казвам според мен трети рунд, TKO, може би submission. Ако Адесайне си го е наумил това да го направи. Аз казвам... Аз искам да кажа трети, брат. Кажи бе. Ай трети рунд. Хубаняци, трети рунд, submission от Адесайне, имам го документирал. Аз казвам. Да, брат, той няма да го приспи с един удар като Перейра, ама... Не знаеш. Ето Перейра не го приспа с един. Той го приспа с... 4, да, 3 единствено. Да, сметни. Ама, добре. Хубаво, маняци, мисля, че това като цяло от нас. Дано видеото да ви е харесало. Не забравяйте да коментирате, да споделите, да харесате и да се абонирате, ако вече не сте се абонирали. Като цяло контентът ни е безплатен, единственото нещо, което ви молим от вас. Да се абонирате, да харесате, да споделите с вашите приятели. Може да видите нашето последно видео някъде ето тук горе. Да закупите някои от нашите артикули, нашия вебсайт scorpioware.com. Това е всичко от нас. Чао!